селското стопанство се търсят млади хора. В сектора има множество перспективи за професионално развитие. Около това мнение се обединиха аграрни специалисти, които представиха новата обща селскостопанска политика пред студенти от Лесотехническия университет в София. По думите на професор Димитър Греков, преподавател в Аграрния университет, България е земеделска страна и има силни традиции в сектора. България е заемала и заема изключително добро място в агросектора. И в момента ние се намираме някъде на 12-то място по производство на пшеница. Обаче, за съжаление, изпуснахме други възможности. Ние сме изнасили зеленчуци, плодове, грозде за Западна Германия в онзи труден, така наречен социалистически период. Но сега пазара ни е ограничен. И ако погледнете на пазара, голяма част от продукцията се внася от Испания, говоря за зеленчуци, плодове, не говоря за субтропични продукти, говоря за тези, които и нашата страна сме изпуснали. Има земеделски професии от престижните университети, които гарантират на студентите добро образование, допълни професор Греков. Аз съм бил ректор 2 мандата на Аграрния университет. Близо 800 човека всяка година студенти изпращахме в чужбина да работят. Защо казвам лутаха се? Защото статуквото, което имаме, стандарта тук е ниско и нашите деца или колеги, които отидат, получават едно високо заплащане. Те са и вие, младите хора, са добре специализирани. Финансирането в земеделието идва от общата селскостопанска политика на Европейския съюз, обясни на студентите Пламен Абровски от Института за агростратегия и иновации. Необходими са млади и образовани експерти, които да развиват селското стопанство, предвид застаряващия профил на заетите в него. Проблем пред европейското земеделие е, че едва 6% от всички 11 милиона фермери са на възраст под 35 години. Ето защо е необходимо в стратегическия план на България за новия програмен период да залегнат мерки за насърчаване на младите хора, да се образоват и развиват в агросектора. Европа осъзнава този проблем, проблема на обезлюдяването и проблема на остаряването на земеделските производители и все повече иска да инвестира в тях, иска да инвестира в едни нови, млади земеделски стопани, които осъзнават не само нуждата от финансиране, не само нуждата от субсидии, но и нуждата от нов тип производство и не само нов тип екологосъобразно производство, но и иновативно производство, свързани с новите цифрови технологии. Селското стопанство не е най-атрактивният отрасъл за младежите, предвид тежката работа на полето и във фермата, но иновативните начини за работа привличат интереса им. Възможността да управляваш стопанството си от телефона или автономните трактори или комбайни днес са настояще и бъдеще за земеделците. В новата обща селскостопанска политика, освен финансиране на иновациите, ще залегне и по-силното прилагане на екологични практики, защото 10% от вредните емисии в Европа идват от земеделието. Европейският данъкоплатец вече възприема храната като даденост. И той иска да вижда нещо, което стои зад тази храна. Той иска да вижда екологосъобразност, иска да вижда биологично, здравословно. Върху 47% от територията на Европейския съюз се произвежда земеделска продукция. Всяка година се добиват около 10 милиона тона ябълки, 140 милиона тона мляко и около 300 милиона тона зърнени храни. Сега една от целите на европейската политика е да гарантира производството на храна, но след 2020 година ще се изисква това да става пощадящ за природата начин. В новия период Европейският съюз ще зададе рамката за постигане на цели, но всяка страна членка сама ще набележи как ще ги постигне и какви мерки и схеми на финансиране ще приложи. Държавите членки в своите стратегически планове ще имат много по-голяма бюджетна свобода да преразпределят средствата там, където са им нужни, но това ще стане на един по-късен етап, след като всяка една държава членка направи оценка на нуждите си. В тази връзка координационна група към земеделското ведомство всеки месец ще дебатира с бранша стратегическия план на България за новата обща селскостопанска политика. В края на този месец ще се проведе първото заседание.